Номер едно в целия ефир е времена и нрави. Това е най-системно гледаното предаване в България. Най-системно гледано. Няма такъв случай да няма зрители, братко, в размисли и страсти. Разговор върви добре. Хората се вълнуват много, но има за какво. Не само да се вълнуват, да се гневят, да се ядосат. Да се ядосат. Заповядайте, стига да е по културен начин запитването. Ял ли си жива риба? Ами тъй като ти си риба, ще те изям тебе. Следващия зрител, ако обичате. Аз не се изненадвам и се очудвам на вашата самонадеяност с филологическо образование, независимо от 26-те книги, които са плод на графомания, вие да имате претенцията да се купите с по-голямо плодоносов, да наричате своите кореспонденти в ефира простаци, тапаци и така нататък. Хора, които псуват, са такива. Затворете телефона. Тази жена е мъртво пияна. Просто е мъртва. Може ли друга жена? Тя си е разчекнала устата като ханджийска порта. Като ханджийска порта си е разчекнала устата. А предполагам, че си е разчекнала и двата крака. Защото само в такива пози може да се говори така гнусно, така машкарански, бикоборски от една дама. Но вие сте в много тежък меж. Затворете телефона, телефонистки. Господина е в тежък мензис. Пощадете го. Следващия зрител, слушаме ви. Ало? Да, здравейте. На господина ефир ли се обаждам? Следващия зрител, ако обичате. Ами, господине, изчезвайте. Изчезвайте. Глупак. Може ли така просташте? Простак с простак. Здрасти, бе. Ало, хулиган Кучков? Кого търсите, пияница? Ама много голям пияница си, бе. Ама плетете се езика, бе. Нищожество. Ще ви кажа един голем комунист. Абе, мърльо! Абе, не виждаш, че си кьоркю тук пиян, бе! Вие си един абсолютен тапанар. Да, абе, много си натаралянкан, бе. Ало? Заповядайте, слушам ви, господине. Ей, заспал. Абе, пияндур! Ай, да лапаш моя... Изчезвай от ефира веднага, бе. Тапанар. Партийна слуга. Слугиня. Трябва да бъдат изселени такива хора. Изселени и въдворени на задължителен труд. Безброй граждани са отвратени от предаването. Абе, знам ги тия работи, бе, господине. Тия работи, които казвате, са съизвестни и затова не искам да ги повтарям. Знаеш ги, бе, външно, знаеш ги, да те... Аре, изчезвай, бе. Тапанар. Истеричен простак. Позор! Позор! Но много е реването, бе, братче. Безброй граждани са отвратени от предаването. Всички се държат като пунгаши. Голяма част като шебеци се държат актьори. Аман слънчасали маняци в България, бе, дами и господа. Доктор Иван Друмев. Една бройка ми се губи от поликлиниката и издирваме спешно. А може ли да ви поемем лечението в болницата? Здравейте. Нормален ли сте вие или... Следващия зрител. Аз не мога да разбера. Той на себе си ли е така? Не вижда ли какво представлява? Не вижда ли какви идиотщини докарва на България? Та е толкова самодоволен, толкова щастлив. Те са скарани с логиката. Не е за приказване.
Нали? Не е за приказване. 10 лева ми навърте, ей! Много пари това страната там само. 10 лева ми навърте, ей! Боже, Боже! Боже, како Янки е! Аз слушам ви. Ще излагате, като се надувате така, като скуя. Здравейте! Нормален ли сте вие или... А може ли да ви поемем лечението в болницата? Няма да се лиша да се позабавлявам малко с български глупаци, нали? Несериозна работа. Това е един трагикомичен... Моля? Нещо зацикли завалията. Институт или по-точно институция. Майка плаче и грамофон свири, тути кванти и така нататък. Мичето Луиза бе сестра му, дето говори като Юдж Бонарски или по-точно като Драгалевска Леля. Тая тема, като например тая негърката, в момента ми излезе името, една истеричка, която непрекъснато се тресе като луда, нахалница. Какво правиш, казва? Правя на морето дупка. Живота не е само тинтири-минтири. И виж как ми се клати ръката и панима за пръста. Хубави зъбки, зайко. Следващия зрител, ако обичате, не можа да разбера изобщо какво иска да каже. И не си смъчете зъбките по Зайко. Изрисуваме дали е истинско това нещо, което е бялото зъбчето ви, зъбчето. Както сега си мрачен като гърдоносен облак, ще светнеш с моите зъбки. Айде сега върви да чишкаш. Няма вече да срещаш в България, един хумор, примерно от английски тип. Като чуеш вица или анекдота, да се засмееш чак след 5 минути. Тъй като аз ги оставям да си кажат мнението, а вие ме клеветите, изключвам ви. Следващия зрител. Господин Вучков, Слушам ви. моите абсолютни почитания към вас и предаването, но вие сте... Да, следващия зрител. Разбрах веднага, че сте педерас. Аз съм изцяло за изневярата. Защото ви обичам, защото не мога без вас. Обичам те. Следващия зрител. Обичам една свирка да ми направите. Сега духаме и на киселото мляко, бе. Ах, какво ви чака и в следващите предавания. Много съм труден и много съм мъчен за конкуриране. Вие не забелязвате ли, че в тия порнофилми няма нормален секс? И с тия адреналинки, кьопави, куци, и с двата крака, които извикват отвращение, а не възхищение. Аз имам много по-висок рейтинг от тях и им дигам рейтинга, когато се занимавам с тях. Какво става с това лесбийство, бе? Жалко, че има такива хлебарки като вас, бе, които да предпочитат циркаджилъка и дупенето, и тресенето на цици, извинявайте, и на куци балерини. Какво е само за простат се не чух? Секса като цяло. Текста. Текста или теста? Теста или текста. Това са две различни неща. Ако нямате нищо против. Хайде следващия зрител. Господина не мога да го разбера. Седнете, какво слушате, за да го спите? Боже, слушам и не вярвам на очите си. Роклята на младоженката на Валентин Златев, милионера, е купена от Париж за 150 хиляди евро. Позор! Позор! Трябва живи да бъдат опечени и живи да бъдат изядени. Господин Вучков. Заповядайте, слушам ви. Така, да спомена за един проблем на съвременното българско общество. Как може такива безспорни откачалници като вас... Следващия зрител. Здравейте. Радвам се, че... Кой се напрителя професор, бе, профан такъв? Следващия зрител, ако обичате. Един ден, може би, трябва да дойде тук с един панер и да си покаже огромните фундаментални книги. Ами, вие така като един пенсионер. Знаете да стъпите място на някой по-млад си ви две. Някой по-млад каза от вас.
Виж какво бе? Абе, невежество. Ти говориш първо на диалект, бе. Изчезвай веднага. Всички се държат като пунгаши.